Ако ви зададат въпросът, кое е най-важното нещо, какъв отговор бихте дали? Най-важното нещо. Със сигурност много хора биха дали отговор любовта. Но ако зададем въпроса какво е най-важното нещо в любовта, знаете ли какъв би трябвало да бъде отговорът? Взаимоотношенията. Във 2 Яново, 1 глава, 6 стих, четем: любовта означава да живеем по начина, по който Бог ни заповядва да живеем. Както чухме от началото, това е Неговата заповед. Живейте живот на любов. Много често ние казваме, че имаме любов, но нямаме резултат от тази любов. Защо го казвам това? Защото любовта не е просто дума. Любовта е винаги действие в взаимоотношението. Любовта е център на живота и Библията много ясно говори за това. Бог е любов и следователно най-важният урок, който Той иска ние да научим тук на земята, е как да обичаме. Това е тема, която изнесах пръв път, когато дойдох в църквата и разбирам, че трябва отново да я изнеса, защото имаме проблем. Как да обичаме? Защо? Некой ще каже. Когато обичаме, ние най-много приличаме на Него и затова, когато обичаме, не само, че приличаме на Него, любовта е основата на всяка заповед, която Той ни е дал. Галатяни 5 глава, 14 стих, Павел пише: защото целият закон се изпълнява в една дума. Именно в това: да обичаш ближния си като себе си. Защо Павел казва така? Задачата, която ние днес като Божии деца имаме тук на земята, е не само да обичаме Бога, но както пише Павел, да обичаме ближния. Кой е моя ближен? И защо Павел също така говори, че това, което Исус вече ни е казал, че светът ще познае нас като Негови деца, ако имаме любов помежду си. Лесно ли е да обичаме? И да, и не. Кога е да? Когато искаме. Имаме ли желание? Лесно е да обичаме. Нямаме ли желание? Няма как да обичаме. Тази задача днес се противи на нашата егоцентрична природа. Основният проблем днес на човечеството е, че Христос вече не съществува в сърцето на човека. А азът и гордостта заели мястото на Христос. Но хубавото е, че ние днес имаме целия живот, докато дойде Исус Христос втори път тук на земята, за да я изпълним тази задача или да се научим само на един единствен въпрос. Да се научим да обичаме братята и сестрите. Защо? Отново ще зададем въпросът. Защото това ще бъдат хората, които ще отидат на небето с нас. Въпрос: а ние ще отидем ли? Тук вече не мога да дам отговор. Един пастор, когато бех като тинейджър, бе казал, че в една църква имало развалени взаимоотношения между две сестри. До толкова се развалили взаимоотношенията, че ако едната каже да, другата казва не. Ако едната дойде, другата не идва. Ако едната иска да направи нещо, другата няма да направи.
И още повече, толкова са се наострили нещата, че те започнали да настройват и другите. Какво може да доведе разваленото взаимоотношение? Той казва, реших да ги посета и да поговоря с тях. Отидах, поговорих с едната, тя осъзна грешката си и пожела да направи среща с своята сестра, да се извини и да си възстановят взаимоотношенията. Отидах при другата с надежда, че проблемът е решен 50%, нали? Но там намерих нещо, което не очаквах, каза пасторът. В разговорът си той осъзнава, че сестрата, да я наречем номер 2, няма никакво желание за помирение. Тогава той казва, сестро, мислиш ли, че с такова поведение ще отидеш в небето? Тя каза, о, да. Даже, пастор, аз се моля така на Бог, че когато отида горе в небесният Иерусалим, ако жилището на сестра номер 1 е на изток, моето да е на запад. Ако нейното е на юг, моето да е на север. Пастора се обръща и казва, ако така мислиш, няма да отидеш в небето. Защо е важен този въпрос? Защо не е нужно да осъзнаем и да разберем тези неща? Защото взаимоотношенията са един от важните изрази на любовта. Взаимоотношенията. Бог иска да обичаме всички, но в Библията той говори, че особено е загрижен за това да се научим да обичаме останалите от неговото семейство. Ние днес какво сме? Какво сме ние днес? Всеки един от нас, който е дошъл тук в този Божий молитвен дом, какъв е? Член на семейство. Всеки един от нас, който е изключил завет с Бога, който доброволно се е присъединил към църква Пловдив център, е член на семейството. И като член на семейството, всички ние днес имаме една конкретна задача. Да се научим да обичаме останалите от семейството. Павел казва, Галатяни 6:10, доколкото имаме случай, нека да правим добро на всички, а най-вече на своите по вяра. Защо Бог настоява специално да обичаме и да показваме внимание към нашите брати и сестри? Защо те имат приоритет в любовта? Защо Бог иска семейството му да бъде известно най-вече с любовта си един към друг? Защо не каза Исус, и по това ще познаят другите, ако познавате доктрините? Щеше да е по-добре за нас, нали? Тогава нямаше да се занимаваме с въпроса за любовта. Това е по-лесно, повярвайте ме. Но не, Исус казва, по това ще познаят другите, че сте мои, ако имате любов помежду си. Йоан, 13 глава, 35 стих. Исус казва, че любовта ни един към друг, не доктрините и вярванията, е най-голямото свидетелство пред света. Но небето, но на небето завинаги ще се наслаждаваме на Божието семейство. Затова тук трябва да свършим една задача. Да се подготвим за цяла вечност с обич. Това е нашата задача. Затова днес Бог ни наставлява по най-различни начини. Пример. Защо Бог е дал малкото семейство? За да ни покаже моделът за това как трябва да бъде и голямото семейство. Още повече също така, за да ни покаже каква е връзката между триединството, Отец, Син и Светия Дух. По този начин Бог желае и в малкото, и в голямото семейство да цари любов и добри взаимоотношения. Той иска да имаме близко отношение с другите вярващи, за да можем да развием умението си да обичаме.
Това означава, че ние трябва да станем семейство. Не да кажем семейство сме, а трябва да станем семейство. Затова, за да развием умението си да обичаме, ние не можем да се изолираме. Не можем да се дистанцираме. Не можем да се разделяме. Защото хората около нас, каквито и да са, дразнещи, несъвършени, объркани хора, хора, които не знаят дори и те самите какво искат. Начинът за да станем семейство е като започнем да ставаме близки един на друг. И чрез общението или взаимоотношенията, времето, което отделяме, ние можем да научим 3 важни урока за нас днес. И тези уроци ни са дадени от Божието Слово. Те не са ни дадени някъде от някого. Бог в Библията ни ги представя тези 3 урока, които иска Божието семейство да ги научи. Първо, най-добрият начин да живееш е като мразиш. Не, разбира се. Това казва по принцип светът. Това казва Сатана. Омраза и разделение. Бог казва, най-добрият начин да живееш е като обичаш. Какво трябва да бъде любовта за всички нас? Най-важният приоритет, основната ни цел и най-голямата ни амбиция в живота. Не кариерата, не парите, не мощта, не славата, а обичта. Това е нещо, за което се заслужава да инвестираш. В това да имаш обич към брата ти и сестрата. Това да имаш добри взаимоотношения един към друг. Тя не е голяма част от живота, а е най-важната част. Затова и Павел в 1 Коринтияни 14 глава, 1 стих казва: устремете се към любовта. Какво тогава представляват взаимоотношенията за теб и за мен в живота? Приоритет или не? Ако е да, защо? Ако е не, пак защо? Помисли. Без любов животът е лишен от стойност. Колкото и да смятаме, че имаме ценностна система, ако нямаме любов, живота няма стойност. Павел казва, и това е съвременен превод на 1 Коринтияни 13.3. Без значение какво казвам, какво вярвам и какво върша, без любов съм нищо. Много често ние се държим сякаш, че взаимоотношенията са част от нашия график. Нещо като примерно да отидем еди къде си, да купим еди какво си, за да го вмъкнем, нали, в ежедневието си. Но това не е така. Говорим как трябва да намерим време за децата, за жената, за приятелите, за братята и сестрите, но само говорим. На пръв поглед това създава едно впечатление, че взаимоотношенията са само част от нашия живот, заедно с другите ни задачи. Както с яденето, както с, може би за някой спорта, работата, или пазаруването, или много други неща. Но защо е така? Какво казва Бог по този въпрос? Бог обаче казва, че взаимоотношенията са смисъла на живота. Никой не може да живее сам. Никой не може да живее с омраза. Никой не може да живее с завист. Това нещо не е живот. Смисълът на живота са взаимоотношенията. Колко е хубаво, когато се съберем, за да прославим Бога като семейство и изпитаме радостта от удоволствието да бъдем истинско семейство. За тези неща Бог е говорил дори в 10 заповеди.
10 заповеди представляват една мини снимка или картина, като отговаря Бог и казва, че първо, ние трябва да имаме добри взаимоотношения с Бога и второ, добри взаимоотношения един с друг. И това са 10 заповеди. Правила, които да ни помогнат да изградим взаимоотношение с Бога и взаимоотношение помежду ни. След като ние се научим да обичаме Бога, втората цел в живота ни е да се научим да обичаме семейството. Кои неща много често в нашия живот заемат място на взаимоотношенията? Удоволствията. Съгласни ли сте? Защото те изглеждат така, че ако ние нямаме удоволствие, време да кажем за нас, или както някой казва, време за отдих, лично за мен. И казваме, ние сме толкова ангажирани днес с ежедневието, че аз имам нужда да си починам. Да, това е вярно. Но ти имаш нужда и да общуваш с братята и сестрите. Те са част от твоето семейство. Ти си част от тях. Постиженията или нещо друго винаги е второстепенно. Защо тогава позволяваме взаимоотношенията да останат на заден план? Защото ние по този начин, когато оставаме взаимоотношенията на заден план, показваме, че сме егоцентрични. Проблем номер 1 за развалени взаимоотношения е егоцентризъм, а не христоцентризъм. Ако ние сме Христово центрирани към Него, тогава ние ще бъдем семейство и ще имаме взаимоотношения. Ако сме егоцентрични, нещата винаги ще се въртат около мен. И мен, и мен. Тогава кой ще пребъдва вечно? Любовта. Друга причина да превърнем любовта в наш главен приоритет е, че тя е вечна. 1 Коринтияни 13:13 Павел казва: и така остава тези 3. Вяра, надежда и любов. Но най-голяма от всички е любовта. Ако ви зададат въпроса какво е Бог или какъв е Бог, отговор е един – любов. Какво е Божието семейство? Не искам отговор. Искам да помисля. Дали е същото? Е нещо, което трябва да си зададем като въпрос. Любовта оставя наследство от Бога. Най-силното влияние, което можем ние днес да оставим след себе си, не е богатството или постиженията, а взаимоотношенията към останалите хора. Много често ние си мислим и правим грешките, като инвестираме прекалено много от времето си за земните блага. И това ни е сериозен проблем, ние като семейство. Защото смятаме, че това сега е по-важното. Библията казва не. Не е важно богатството или постиженията, а взаимоотношенията, които оставяме след себе си. Пример. Последните си мигове всички ние осъзнаваме, че взаимоотношенията са смисъла на живота. Мъдрост е обаче да научим тази истина по-рано, не по-късно. Един от фамилията Рокфелер през целия си живот е успял да удесетвори своето богатство. 10 пъти да го големи, откакто го е получил. Но знаете ли какво казва преди да умре? Казва, че е готов да даде цялото си богатство, но да върне съпругата, да върне децата си, семейството, което при живота си той е пренебрегвал и не е имал време за взаимоотношение с тях. Сега е готов на смъртното легло цялото богатство да го даде, но да върне взаимоотношенията. Но е късно.
Разбирате ли? Защото тогава вече е късно. По какво ще бъдем оценени накрая? По нашата любов. Трета причина от първата точка е, че въз основа на любовта ще бъдем оценени във вечността. Един от начините, по който Бог измерва духовната ни зрелост, е чрез качеството на нашите взаимоотношения. Пример. Бог, когато дойде, няма да ти каже: разкажи ми за кариерата, банковата сметка, дрехите, хобитата, постиженията и т.н. Вместо това, Матей 25 глава, 34 до 46 стих, няма да чета, само ще спомена, вместо това ще ти попита: по какъв начин си се отнасял към останалите хора, а особено към нуждаещите се и твоето семейство? Какво е било твоето взаимоотношение? Когато отидем на небето, какво ще вземем с нас? Характера. Но и нещо друго. Любовта към братът и сестрата. И това ще вземем. Защото ако аз обичам братът и сестрата и той обича мен, ние ще отидем горе на небето. И там тази любов ще я занесем с нас. И тя още повече ще се оголеми. И във вечността нашите взаимоотношения ще израснат още повече. Защото ще имаме цяла вечност и неограничено време за общение. Ето защо Библията казва, че единственото нещо, което от значение, е вяра, която действа чрез любов. Второ. Кое беше първото? Спомняте ли си? Най-добрият начин да живеем е като обичаме. И дадахме 3 подточки какво означава да обичаме. Второ. Най-добрият израз на любовта са парите. Сигурни ли сте? Защо понякога така изглежда? Предпочитаме да дадем пари, отколкото да дадем какво? Време. Най-добрият израз на любовта е времето. И когато ние не отделяме времето, тогава ние, за да замажем положението, правим нещо друго. И обикновено това е да дадем пари. Когато видим някой, че има конкретна нужда и че това няма да реши просто еднократна помощ, ние предпочитаме да му дадем 5-10 лева, колкото да отбием номерът, нали? Отколкото да отделим време и да разберем нуждата на човекът и да му помогнем според нуждата. Важността на нещата може да бъдат преценени или оценени по времето, което сме готови да инвестираме в тях. И още повече, кой от нас инвестира време и то много, за да подобри взаимоотношенията? А кой прави обратното? Инвестира време повече и повече, за да развали взаимоотношенията. Това не мога да го разбера. Защо? Когато е негативно, инвестираме, а когато е позитивно, сме пас. Времето е най-скъпоценният ни дар. Защото разполагаме само с ограничено количество време. Днес можем да спечелим повече пари, но не и да придобием повече време. Когато дадем на някого от времето си, даваме част от живота си, което никога няма да си върнем. Пари се печелят, пари се губят. И пак същото. Губиш, печелиш, губиш, печелиш. Но при времето, загубиш ли дадено време, трудно да спечелиш ново време. Не е достатъчно само да кажем, че взаимоотношенията са важни, но трябва да покажем. Как можем да покажем това? 1 Йоаново 3 глава 18 стих. Йоан тук мен много ми харесва, защото вижте как се обръща той към всички нас. Дечица,
да се обичаме, да не се обичаме с думи, нито с език, но с дело и действителност. Апостол Йоан е наречен апостола на любовта, защото той е разбрал онова, което Исус е говорил. Че любовта е важно нещо. Той е разбрал как действа любовта. И затова той, виждайки своите братя и сестри, той ги възприема вече на възраст и като деца свои. Казва: дечица, да не се обичаме с думи, нито с език, но с дело и действителност. Взаимоотношенията изискват време и усилия. И най-добрият начин да изпишем думата любов е с думата време. Да отделя време да седна и да поговоря с братът и сестрата. Не да избягвам тази среща. Не да се правя, че това не е важно. Не да продължавам с години да тая развалени взаимоотношения, който, обърнете внимание, Сатана използва такъв мотив. Да не настрои брат срещу брат, сестра срещу сестра, защото ако нямаме любов, в сърцето ще се появи омраза. Сатана няма да остане просто така да бъдеш безразличен. Или обичаш, или не обичаш. Ако не обичаш, идва момента на омразата. И там той е много добър специалист. Толкова добър, че в крайна сметка ти стига до заключението, че ти си прав. Всички други са криви. И така никога не разбираш, че развалените взаимоотношения вредят първо на теб, а след това и на другите. Но ето защо е хубаво да отделим време да подобрим взаимоотношенията. Така че каква е същността на любовта? Същността на любовта не е това, което мислим, правиме или осигуряваме за околните, а колко даваме от себе си за взаимоотношенията ни. Пример. В малкото семейство понекога ние мъжете казваме, не разбираме нашите съпруги и деца. Специално тези, които работят от сутрин до вечер. Има такива между нас, нали? И какво казваме ние? Снабдяваме всяка тяхна нужда. Те искат, кихват, ние даваме. Кихват, ние даваме. Даваме и даваме. Но какво даваме? Пари. Нали? Време? Ами, не. И казваме, какво повече биха могли да искат от нас? Те искат нашите очи, нашите уши, времето, вниманието, присъствието и концентрацията в един разговор. Нашето време, което с нищо не може да бъде заменено. Най-желателният дар на любовта не са диамантите. В една своя песен Мерлин Монро казва, че най-добрият приятел на жената са диамантите. Но знаете ли нейната история? Тя е имала 3 неуспешни брака и накрая умира сама. Защото най-добрият приятел за нея са диамантите. Най-желателният дар на любовта не са диамантите, розите или шоколадът. Въпреки че е хубаво, рози и шоколад, диаманти не препоръчвам. Рози и шоколад или някой друго цвете любимо на партньорът или партньорката ви, да си подаряват. Аз лично сметам, че една жена да подари едно цвете на мъжът е хубаво. Не е нужно само мъжете да подаряват. И аз бих искал да получа цвете. Разбирате ли? Това е насоченото внимание. Най-желателният дар на любовта не са диамантите, розите или шоколадът, а насоченото внимание. Любовта до такава степен се съсредоточва върху другият, че в този момент забравяш за себе си. Кога последно сме отделили такова време един за друг, че да забравим за времето? Аз ще ви кажа, четвъртък вечер. За мен това се случи с една група от братя и сестри, които дойдохме с една цел. От Господната вечеря
пасе до днес и се надявам да продължим за напред. Аз като ваш пастор отправих апел. Всеки един, който иска да се молим, да се подобрят взаимоотношенията в църквата и да се възстанови любовта помежду нас, да дойде в 7 часа вечерта и да се моля. Този четвъртък, който мина, ние дойдохме. Започнахме да си говорим, без да виждаме какво е времето. И колко време ни отнема. Говорихме си, споделяхме си, молехме си и от 7 часа стана 10. Без някой да каже, ама то времето мина, аз имам ангажименти. Не, ние направо изключихме всичко, защото забравихме за себе си. И това изисква Бог от нас. Когато отделим времето, да забравим за себе си. Какво казва вниманието, което даваме на другите? Достатъчно те ценя, за да ти дам моето най-скъпоценно богатство. Моето време. Когато даваме от времето, нашето лично време, на другите, какво правим? Жертва. Това е вид жертва. Ефесяни 5:2 пише: изпълвайте се с любов към другите, като следвате примера на Христос, който ви възлюби и предаде себе си на Бога като жертва, за да премахне греха ви. Може ли да дадем без да обичаме? Искам отговор, да или не? Можем ли да дадем без да обичаме? Може. И много често даваме без да обичаме. Но обърнете сега следващия въпрос. А може ли да обичаме без да даваме? Тук вече не. Този, който обича, той дава. Той винаги дава. И не дава, защото иска да отбие номерът, както примерно ако някой те среща на улицата и иска 5 лева или 1 левче, или 50 стотинки, когато някой ми каже 50 стотинки за баничка. И аз си казвам, аз сигурно приличам на чужденец, нали, че не знам колко е една баничка. И обикновено ние казваме, нали, сега да отбием номера, ето ти, там е готово. Така че ние не може да не обичаме човека, но за да не ни е досаден, даваме ли? Даваме, което означава, че ние можем да дадем без да обичаме. Но ако обичаме, не можем да не даваме. Любовта дава. Йоан 3,16. Защото Бог толкова възлюби света, че даде. Любовта го накара да даде. Не защото нямаше друг начин, а защото Бог го направи това доброволно. Той от любов го даде. Исус го даде. Любовта означава да се откажем, да подчиним своите предпочитания, удобство, цели, сигурност, пари, енергия или време за благото и за възстановяване на взаимоотношенията с другите. И трето, най-доброто време да обичаме е вчера. Много често така ние постъпваме. Казваме, ние обичаме, ма вчера. Но Библията казва, най-доброто време да обичаме е утре. И това не е верно. Сега. Защо понякога отлагаме да обичаме някого сега? Какво ни казва Библията днес? Прочетахме ги тези стихове, но сега отново само ще подчертаем. Галатяни 6:10. Доколкото имаме случай, нека правим добро на всички. Доколко? Кога? Сега. Ефесяни 5:16. Използвайте всяка възможност да вършите добро. Кога? Сега. Има ли възможност? Използвайте. Притчи 3:27. Когато имаш възможност, върши добро на нуждаещите се. Никога не казвай на съседа си да почека до утре, ако можеш да му помогнеш сега. Но тук никъде не пише за взаимоотношения. Ние може да кажем, тук нищо не пише за взаимоотношенията. Ако аз днес знам, че братът и сестрата ми в църквата имат развалени взаимоотношения, какво трябва да бъде
моето отношение към тях? Пасивно? Или да съдействам да се подобрят нещата? Ако мои двама приятели страдат от разделени взаимоотношения, какво трябва да бъде моето действие? Пасивно или активно? Защо настоящето е най-доброто време да изразим любовта си? Защото никой от нас не знае колко време ще има за тази възможност. Обстоятелствата, братя и сестри, се променят. Децата растат, младежите тръгват по своите пътища, по студии, в чужбина, на работа. Създават си свои семейства нашите деца след време и ние остаряваме и след като остареем, какво идва наред? Смъртта. Нямаме гаранция никой от нас за утрешния ден. Ако искаме да изразим любовта си, по-добре да го направим сега. Сега е момента ние да станем семейство. Сега е момента да покажем най-важният израз на любовта, а това са добрите взаимоотношения. Сега е момента да се научим да се обичаме. Утре е късно, вчера е минало. Сега е момента. Ето няколко въпроси, над които е хубаво да помислим един ден, когато ще застанем пред Бога. И трябва да знаем, че заставането пред Бога за всеки един от нас може да е различно. За едни може да е за спасение, но за други може да е за осъждане. Как ще обясним моментите, в които проект или нещо друго са били по-важни за нас от хората? Втори въпрос. С кого трябва да започнем да прекарваме повече време? Това е много важен въпрос. И тук отговорът би трябва с този, с когото имам развалени взаимоотношения. Защото там трябва да инвестирам. Там ми е слабото място. Там Сатана ще ме атакува и от любов ще прерасне в омраза. Там е нещото, в което трябва да инвестираме. Какво трябва да махнем от програмата си, за да направим това възможно? И какви жертви трябва да направим? За да оправим взаимоотношенията, те изискват жертва. Изискват моето аз да го няма. Изисква всичко това, което аз смятам, че е право да се премахне и да се появи на мястото Христовата правда и Христовата вяра. Библията казва, че ние винаги трябва да подхождаме с любов и милост. Но идва момент, когато любовта и милостта, ако не бъдат приета, Исус идва с правда. И правдата вече се изисква своето. Но защо да стигнем до правда, когато можем да стигнем до помирение и обновление? Защо да стигнем до омраза, когато можем да стигнем до помирение и да кажем една много интересна дума, която децата ги учат още в детската градина. Една дума, която казва извинявай. Прости ми. Съгреших. Какво е заключението от темата? Най-добрият начин да живеем е като обичаме. Най-добрият израз на любовта е времето. Най-доброто време да обичаме е сега. Нека Бог да не благослови и да ни помогне. Това да го направим приоритет номер 1 в живота си. Амин.